ćemo dobra svega na svijenu našinu. Protiv dne se izvažljeno protivnika iz Vojnića Tanja tu na poletu. Всъщност не веднъж Свилен Русинов изкара извън очертанията на татамито своят съперник и поради това Свилен Русинов спечели тази среща поради дисквалификация на Георги Георгиев. Ето го и Емил Кръстев, който ще играе срещу Илия Бородин. Емо Кръстев също е много добре познато име в средите на бойните изкуства в България, така че никой не очуди това напористо начало. Много гъвкав, много атлетичен, използва всичките си преимущества в този матч. Виждаме характерния гард за Винчун при представителя на този стил. Който обаче, за съжаление, не му носеше много точки. Както виждаме, повечето от ударите на Емо Кръстев влизат в целта. Да, влизат, обаче това момче показа завиден дух срещу европейския шампион по кикбокс за миналата година. Издържа цели три рунда, чак на края на третия рунд състезанието приключи за него. Мога да допълна само това, че и на Емо Кръстев му прави чест, че издържа срещу масата на своят противник. Както виждам, в повечето случаи той просто има преимущество точно с тази маса. Ето го и удара, който донесе победата на Емо Кръстев. И така победа за Емил Кръстев, европейски шампион по кикбокс. Третата среща, която избрахме за вас, е между Валентин Давидов, играещ червен екип, срещу Георги Тодоров. Това беше подсечка, която се зачита от съдията. Валентин Давидов е петкратен шампион на България по бокс. Георги Тодоров се занимава с кьокушин тай карате. Също много интересно съпоставане на два различни стила. Всъщност тази среща беше доказана, че един сериозен боксер със сериозен опит е нещо много опасно, особено на такива турнири. Видяхте поразяващия удар, който отказа съперника на Валю Давидов, и така победа за Валентин Давидов. Ето, преминаваме към малко разтоварване за зрителите на предаването Будо. Това е демонстрацията на карате клуб и Кен Реал. Демонстрация стояги. Ивайло Панчев е един от треньорите на тези малки каратеки. Иво, лесно ли се прави такава демонстрация? Не, лесно, предвид на това се гони и синхрон. Но много ни помогна и старши треньор Димитър Ангелов, който прави точно синхрона в катата. Това е един бой с между двете древни окинавски оръжия Бо, подготвен от инструктори на карате клуб и Кен Реал, в която участват и много жени, които добре се справят с Бо. Да, така е. Няма ограничения в това, кой се занимава с окинавските оръжия в нашия клуб. Явно при вас тренират хора от различни възрастови граници. Виждаме от най-малките до по-големите и още по-големите каратеки. Което пък означава, че карате е за всички. Няма ограничения за възрастта на хората, които желаят да го практикуват. Абсолютно сте права. А тук виждаме едно превъзходно въртене на бой от двамата демонстратори. Лесно оръжие ли е тоягата? Тоягата е сравнително лесно оръжие, защото движенията при нея са доста естествени и ако или въртиш тоягата, или се удреш с нея. Така че тя е една от лесните оръжия. И след демонстрацията на карате клуб и Кен Реал преминаваме към следващата среща с Свилен Русинов срещу Илия Казепов. Това е вече среща от втори кръг на състезанието.